БТК. За тебе. БТК. За тебе. БТК. За тебе. Стотинки на минута. БТК. За тебе. БТК. За тебе. БТК. За тебе. БТК. За тебе. Избери БТК ADSL пакет и тествай 2 седмици безплатно. БТК. За тебе. Минута след първоначална цена от 11 стотинки. БТК. За тебе. БТК. За тебе. БТК. За тебе. Само в центровете на БТК. 2 пъти по-бърз от преди. Само сега. 2 мегабита за 15 лева и 49 стотинки на месец. БТК. За тебе. БТК ADSL. Сигурен и надежден високоскоростен интернет. Избери БТК ADSL пакет и тествай 2 седмици безплатно. Избери БТК ADSL пакет и тествай безплатно. БТК ADSL. По-бърз от всякога. Толкова много неща за споделяне. Една година Vivatel. Всички говорят. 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 Viva Broadband. Винаги на линия. Vivatel. Всички говорят. Vivatel. Всички говорят за Коледа. Vivatel. Всички говорят. Vivatel. Всички говорят. Vivatel. Всички говорят за Коледа. Vivatel. Всички говорят. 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 Двете услуги. Vivatel. Парите говорят. Повече. Vivatel. Всички говорят. Vivatel. Всички говорят. Vivatel. Всички говорят. И 4 лева. Vivatel. Всички говорят. Vivatel. Всички говорят. И общ месечен абонамент от 12 лева. И онлайн на btc.bg. На нов телефонен пост е безплатно. Здислот. Форфън БГ. Хитът на квартала. Само за 119 лева. Търсете в центровете на БТК и партньорската мрежа. Пълна семейна хармония. Вива Злато. Говори с всички. Без граници. 250 СМС-а. Игри на Форфън БГ. Включи се до 31 август. Интернет, мобилни и фиксирани услуги от Viva.com. Всичко, което ни свързва. Всичко това в едно с Viva.com Trio. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Ините на Viva.com. Viva.com TV. Все едно си там. Цифрова телевизия от Viva.com с перфектна картина и звук. Само за 4,90 на месец. Viva.com TV. Все едно си там. Цифрова телевизия от Viva.com с перфектна картина и звук. Само за 4,90 на месец. Viva.com TV. Все едно си там. Цифрова телевизия от Viva.com с перфектна картина и звук. Само за 4,90 на месец. Viva.com TV. Все едно си там. Цифрова телевизия от Viva.com с перфектна картина и звук. Само за 4,90 на месец. От интернет. В интернет. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Вива Бипър. Вашето дете е в добри ръце. Viva.com. Всичко, което ни свързва. У дома. Viva.com. Всичко, което ни свързва. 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 Viva.com Trio. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Ти остава скъп, без да е скъп. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Viva.com TV. Все едно си там. Цифрова телевизия от Viva.com с перфектна картина и звук. Само за 4,90 на месец. Viva.com TV. Все едно си там. Цифрова телевизия от Viva.com с перфектна картина и звук. Само за 4,90 на месец.
Viva.com TV. Все едно си там. Цифрова телевизия от Viva.com с перфектна картина и звук. Само за 4,90 на месец. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Всичко, което ни свързва. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Viva.com TV. Все едно си там. Цифрова телевизия с перфектна картина и звук. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Viva.com. Всичко, което ни свързва. В 3G мрежата с най-добро покритие в България. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Към Viva.com. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Viva.com. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Viva.com. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Viva.com. Каквото искаш, когато искаш. Viva.com. Каквото искаш, когато искаш. Viva.com. Каквото искаш, когато искаш. 4G. Много повече интернет от Viva.com. Много повече интернет от Viva.com. Имаме силна връзка и ползваме най-бързото 4G в България. Viva.com. Различни заедно. В план от Viva.com и сърфирай в най-бързата 4G мобилна мрежа в България. Viva.com. Различни заедно. Когато сега 4G Voice. Viva.com. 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 На месец. Viva.com. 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 Turn your TV on. Новата ера в телевизията и интернета е тук. Еон от Viva.com. Еон от Viva.com. От Viva.com. Месеца в Viva.com. Месеца в Viva.com. Коледен подарък от Viva.com. Какво чакаш? Viva.com. Само от Viva.com. На месец. Viva.com. Само от Viva.com. Viva.com.